Здравейте, приятели! Добре дошли в новият епизод на Невидимият футбол. В предният такъв гостува Магдалена Николова, която е организационен психолог и бизнес коуч, като в предният епизод си говорихме за това как тя посредством своята работа помага на ръководители на екипи, на менеджери да подобряват своите резултати и да помагат на своите екипи да са по-добри в работата си, като постоянно правихме паралел между футболът и бизнеса, защото те имат много допирни точки. В днешният епизод пък ще си говорим за това как работата с един спортен коуч или психолог може да помогне на един играч да подобри своето представяне и как посредством NLP подхода, което е невролингвистично програмиране, може един спортист да извади най-добрият си потенциал по време на едно състезание. Маги, добре дошла отново. Здравей, Ники. Много благодаря отново за поканата. Надявам се да направим още по-интересен епизод. Този път акцента, доколкото разбирам и твоята идея, ще бъде върху спортиста. Да, миналия път така говорихме с акцент върху треньора. Точно така. Може би е добре да започнем оттам с това как един спортист може да се грижи за своето, т.е. колко е важно първо от една страна емоционалното и психичното здраве на един спортист и как той може да се грижи за него. Аз ще започна с думите, с които започнахме и миналия епизод, защото не можем да знаем колко от хората, които гледат този епизод на Невидимия футбол, са гледали и предишния. Аз се занимавам с трудова и организационна психология. От 18 годишна, може би не е редно да казвам вече, че са над 20 и няколко години, в които правя тази моя страст, я превръщам в работа. Работя с компании, това са над 500 компании в България от 17-18 години и работя основно с лидерите на тези компании. Така че тук съм в ролята си на организационен психолог, като услуга буквално наричаме продукта индивидуални и екипни бизнес коучинг сесии и използваме NLP подхода в двата ни курса Бизнес NLP практик и Бизнес NLP мастер практик с коучинг умения. Така че ще говоря за спорт от гледна точка само единствено като паралел с бизнеса. Нали, пак ще подчертая, че аз не съм била професионален спортист. Много малко са случаите, в които работя с спортисти, като с някой от тях работя в по-скоро партньорство, в колаборация, когато правим мотивационни събития заедно. Имам и няколко млади спортиста, които сега се развиват и се насочват към професионалния спорт и с които сме работили и като подготовка с коучинг подхода за състезания. Така че знам, че има много добри специалисти в областта на спортната психология, в областта на спортния коучинг и в никакъв случай не искам да заемам тяхното място. Напротив, моята експертиза в бизнеса и ще направя този паралел. Ти сподели термина лична отговорност в отговор. Какво точно имаш предвид, когато използва? В работата ми, независимо по кой проект и коя компания, за мен личната отговорност на един човек в бизнеса, в спорта е първи основен критерий за успех. Тогава, когато ние много ясно съзнаваме, че да отидем на една тренировка, на едно състезание, на един изпит, на една презентация е моя лична отговорност и мой личен избор, това за мен е първата стъпка към потенциалния успех, който ни очаква. Това, с което работим и в NLP подхода е, че всяка цел трябва да бъде самоинициирана. Тоест тя трябва да бъде, може би да не е моя идея задължително, но аз трябва да искам. Аз трябва да съм човека, който със сърцето си усеща, че иска да преследва тази цел, в преследване на щастието, в преследване на успеха и оттам насетне аз да нося пълната отговорност за резултатите. Може да ви прозвучи малко като думите на Левски, но всъщност тогава, когато спечеля едно състезание, го печелят всички, които са ми помогнали за това състезание. Или в бизнеса, когато имаме една изключително добра, било то презентация, сделка, проект, който осъществиме, това се дължи на всички в нашия екип, това се дължи на организационния психолог или на консултанти, с които работим и на всеки, който ни е помогнал. Ако обаче аз не обичам думата провал, но не постигна резултата, който
който съм си заложила, аз нося отговорност сама за себе си. И вярвам, че личната отговорност на един служител в бизнеса, в една компания, личната отговорност на спортиста е абсолютния минимум, от който започваме. Това означава отговорност аз да отида на работа или на тренировка или на състезание в онова състояние на високи постижения, само на база на което аз ще мога да постигна успех. Тоест, ако аз отида на един изпит, без да съм целеположила, че ще бъда концентриран човек, че ще бъда човек, който е целеустремен, че ще съм готова да покажа всичките знания и умения, които съм придобила, то тогава какъв е смисъл да отида на този изпит или на това състезание? Тогава, когато говорим за лична отговорност, освен за състоянието, в което съм в момента, т.е. да мога, това е много трудно, много предизвикателно, да сложа настрани всички емоционални казуси, които имам, например, в личен план или всички усещания на неудобство, на неувереност, всичко, което започва дори ако щеш с не, и да се концентрирам върху онова, което ми носи увереност, онова, което са моите вътрешни ресурси. Второто нещо е всъщност до каква степен аз отивам подготвена за това състезание. Говорим за чисто техническите умения, които един спортист трябва да развива. Да, тренировките са прекрасно нещо, работата в офиса също, но всъщност какво правим ние и работния ден, аз говоря повече от бизнес контекст, работния ден за някой може да започва в 9 и да приключва в 5. Моето вярване е, че предприемачите са един прекрасен пример, защото за мен няма рамки на работния ден. Ако имам казус, който е извън работно време и аз вярвам, че мога да помогна, аз ще помогна. Тоест, подготовката, която аз имам в техническите умения, да седна, да прочета нещо, да изгледам един подкаст, някое предаване или да проведа няколко дори симулации на коучинг сесии с мои близки, които имат някакъв по-предизвикателен казус, е моята лична отговорност за моята лична подготовка, веднъж за техническите ми умения, веднъж за състоянието, в което отивам. И последно бих казала и за спорта, и за бизнеса, за да може всичкото това наистина да бъде представено в най-големия мащаб, в най-добрата светлина. Има едни базисни неща, за които ние не винаги се замисляме. И те са моя ритъм на сънбодърстване, защото аз не мога да си легна в 1 или в 2 сутринта и на следващия ден да бъда в сесии от 9 и да съм в достатъчно добро състояние. Второто е моя ритъм на хранене. Ако аз съм спортист или както искам да бъда в състояние на високи постижения през деня в рамките на един проект, на един workshop, който е цял ден, това означава, че тялото трябва да бъде нахранено, захранено с възможно най-добрата, било то храна, било то вода и то да бъде в онова състояние, в което да бъде инструмента, с който аз върша всичко, което имам през деня. Тоест, грижата за тялото ми като инструмент е абсолютно базисно изискване за мен и в бизнеса, и в спорта. И тя за спортиста, може би, както ти спомена, че един предприемач е 24/7 предприемач. Така и ако работния ден на или по-скоро на един служител по-скоро е, да речем, от 9 до 5. Какво прави той извън тези 9 до 5 е също има огромна разлика. Има огромна разлика, има огромно значение. За спортиста работния ден е една тренировка, да речем 2 часа. Тези 2 часа са неговият работен ден, но какво прави в останалите 22 часа, всъщност е също толкова важно, ако абсолютно. Не е и по-важно. Да, и даже ще го дам като пример, ако ти по цял ден, например, си програмист или си човек, който работи в офис на стол и изкарваш 8 часа в седнало състояние, а за мен и вярвам, че ти имаш отговорност в края на работния ден да имаш физическо усилие. Mm-hmm. Защото тялото ни се захранва от физическото усилие. Както обичам да казвам, моята прабаба не е имала депресия, твоята баба или прабаба, отивайки да работи на нивата, не е имала бърнаут. Това тяло е основата, с която ние оперираме в спорта и в бизнеса. И всъщност умът ни е много по-бистър, много по-концентриран, много по-целенасочен, тогава, когато тялото е в състояние на високи постижения. И всъщност... Ще да прекъсна, тук искам само нещо да задам въпрос, който е говорим за високи постижения. И ако имаме контекст, в който да речем, защото в футбола като цяло у нас има много голяма несигурност. В бизнеса може би е по-различно, може би не е чак толкова динамично, но в футбола виждаме, че треньори се сменят постоянно, играчите
също сменят отбори на всеки 6 месеца или на година или на 2, или пък често пъти дори биват гонени от отбора или биват свалени във вторият отбор, или пък често пъти в България виждаме, че много отбори имат финансови затруднения, което налага забавяне на заплати или пък неизплащане на някакви премии. Съответно, когато имаме толкова предизвикателни работни условия, толкова предизвикателна работна среда, как един спортист може да запази това състояние на високи постижения в такава среда, в която имаш толкова голяма несигурност и толкова предизвикателство, било то финансово или от друго естество? На мен страшно много ми допада това въпрос, защото той е много обвързан с наистина динамиката на средата, в която живеем. И ще го разгледам от две перспективи. Едната е на менеджера, другата е на самия служител или респективно на треньора и на спортиста. Тогава, когато говорим за смяна на треньори, за смяна на менеджери, нали, това е в юрисдикцията, прерогатив, в отговорността на собственика на отбора или пък на собственика или борда на директорите на компанията. В един момент, когато има неуспех, много се налага вярването, че ние трябва да направим тук и сега веднага промяна. Успеха, казах го и в предишния епизод, е само единствено един повод, за да научим какво не сме направили добре и да го променим следващия път. Тоест, един треньор, няма да пропусна да спомена, има един филм "Ние маршалите", We are Marshals, мисля, че се казва, за спорта. Препоръчвам да го гледате от гледна точка на стратегиите в спорта. Тогава, когато нещо наистина не върви, това е повод треньора да седне и да преразгледа стратегията, по която може би тренира, може би предава знанието, може би напъва до максимум мускулите или тялото на един човек или пък респективно психиката на един служител, но не е задължително ти да го смениш при първия неуспех, защото този човек може да се окаже, че много повече е научил в живота си. Има такива хора, които учат повече от не обичам думата грешки, но от моментите, в които не се получава онова, което очакваме. И те излизат много по-силни като птица Феникс и възкръсват от този неуспех и продължават напред много по-силни. И от друга страна пък тенденцията да се създават треньори от най-добрите спортисти, които са имали страхотни постижения, също не винаги е печеливша. Свидетели сме на не един треньор, който е бил брилянтен като футболист, но всъщност след това се оказва, че като треньор той не успява да има тези постижения. Защо? Защото едно е да бъдеш състезател, едно е да бъдеш в фазата на изпълнението на задачата, а съвсем друго е да бъдеш мениджър и да бъдеш треньор. Там имаме изключително голям акцент върху предаване на знанието, върху процесите на моделиране на това, което аз мога и даването му на хората, това, което говорихме в миналия епизод, как се сътворява една мотивационна реч, как се прави анализ на мотивацията на потенциала на един спортист. Така че от тази гледна точка, според мен, честата смяна на мениджъри не е подходящ вариант. Имаме в бизнеса ни 6 месеца, в които ги наричаме изпитателен период, и ако ти тогава си гледал достатъчно внимателно, или ако го кажа на моя език, ако си в ролята на предприемач и знаеш, че буквално ти инвестираш първите 6 месеца в този човек, ти ще имаш онзи поглед, с който ще прецениш той дали ще може да развие капацитета си и ще може да си по-толерантен към грешките му. Когато говорим за играчите и са в подобна предизвикателна ситуация, те, да речем, знаят, че може би ще останат в отбора, но просто моментът е такъв, че няма пари или биват забавени парите, или просто са самите. Финансовите обстоятелства няма да ги коментирам, защото те са рамка, която имаме в бизнеса или в спорта, и понякога наистина се налага. Има достатъчно директиви в бизнеса, че трябва да има намаление на служителите, например, с 10%, или че ще се намалят или се намаляват приходите на компанията заради това, което се случва в чисто икономически план. Но има много други обстоятелства, които пораждат тази динамика, и това състояние ти много добре го определи на несигурност в играчите. Дали сме в бизнеса или в спорта, несигурност винаги има. И тук има едно друго мое допускане, една философия, и тя беше, че много беше предизвикателно и за мен в моите индивидуални коучинг сесии да провокирам хората да мислят какво ще стане в ситуация на несигурност, докато не дойде COVID. Защото COVID беше една изумителна тренировка за бизнеса. Видяхме и за спорта. В спорта имаше отбори, които бяха свикнали да излизат заради вниманието на феновете, заради спонсорите и така нататък. И в един момент тези играчи, ние сме свидетели на много интервюта в тениса, имаше такива интервюта в футбола. Какво усещането да играете пред празни трибуни?
И всъщност да няма ръкопляскания, да няма този патос и това въодушевение и тези мексикански вълни. Ами всъщност те се научиха. И всяка една несигурност нас ни учи да се справяме все повече с всички други несигурности, които те така или иначе ни чакат. Живота е пълен с несигурни неща и ако някой вярва, че може да предвиди всичко, което ще му се случи, то ще се случи все едно предсказано от Ванга, той би трябвало да бъде в вероятно най-голямото ограничаващо вярване на света. Така че всяка една несигурност, всяка една динамика ни прави още можещи да се справим в тази несигурна среда. Ще го кажа по най-краткия начин. Човек, който може да управлява състоянието си и да бъде в състояние на спокойствие, увереност и концентрация във възможно най-динамичната ситуация, за мен е потенциален победител. Говорим си точно за това състояние на високи постижения. Дори в курса точно за това много говорихме, че ума и тялото са една свързана система. Това е една от презумпциите на NLP. Можеш ли да разкажеш малко повече за това как по-точно ума влияе на тялото и как тялото влияе на ума и как един спортист може да се научи да контролира своето състояние? Много векове се е смятало, че ума трябва да бъде разглеждан от една група от хора, а пък тялото от друга група от хора. Те реално са свързани. Ще кажа няколко факта. Към днешна дата излизат все повече изследвания, които доказват, че около 70% от болесните състояния в тялото на човека реално се дължат на психосоматика. Тоест психиката е тази, която генерира даденото заболяване в тялото. По същия начин в позитивния пример психиката е тази, която, когато сме се погрижили добре за тялото, която може да генерира състояние на спокойствие, състояние на високи постижения, състояние на концентрация в тялото. И всъщност гледайки много конкретни примери, ако вземем един млад човек, който, например, изключително много изкарва време в интернет, било то игри, било то да разглежда различни сайтове, да слуша видеа и така нататък, неговата психика свиква на една изключително голяма динамика. Нали? Там са бързо сменящи се образи, бързо говорещи хора, както сме ние в момента, и някой друг държи неговото внимание. И в момента, в който този млад човек трябва да седне и да прочете една книга, нали, разбираме, че черните букви на белия фон е нещо статично, че трябва той да държи вниманието си върху книгата със своята воля. Нали, в спорта, затова давам този пример, една от най-силните характеристики на спортиста е волята. Волята за победа, волята за състезание, волята за полагане на усилия. Така че да тренираме ума си, да бъде отговорен за своите действия, да тренираме ума си да действа с воля и тази воля да бъде моя собствена. Не защото някой го е поискал от мен, било то за млад спортист, майка, баща, свръхамбициозни родители и така нататък, или треньор, който е амбициозен или авторитар, а защото аз го искам. И оттам нататък да имам волята да положа усилия, които са отвъд допустимото в моето съзнание, това е трениране на психиката. И ако наистина всички тези изследвания се окажат вярни, това ще означава, че психиката дава тези сигнали на тялото, че то може да изтича повече километри, отколкото вярваме, че можем. И ако ти днес ме питаш кои са онези километри, които смятам, че мога да измина съвсем спокойно, аз примерно ще си кажа 15. Добре, но при едни достатъчно мотивиращи условия, говорим за сняг, говорим за буря, говорим за ниски температури, се оказва, че аз минавам 25 км безгрижно. Нали? И това е средата, обстоятелствата, човека с когото вървиш, който също е част от цялото изживяване. Тоест в спорта, за мен и в бизнеса, това какво е настроението, волята, състоянието на останалите играчи от екипа и от отбора, също е много важно, защото всъщност ние не отиваме само синдикално да спечелим сделката на годината или да спечелим мача на годината, ние отиваме като един отбор и дори, и с това ще затворя този въпрос, дори когато говорим за индивидуални спортове, тези спортисти, с които съм работила и които са предимно в индивидуални спортове, художествена гимнастика, фигурно парзаляне, спортна гимнастика, голф, това са индивидуални спортове. Никой от тях не говореше за себе си като самосиндикална личност. Те говореха за моя треньор, за човека, който се занимава, кинезитерапевта, в случая аз съм психолога. Един отбор от хора, които ние сме неговия отбор.
И той не отива сам, той отива и за нас, и включително, нали, човек, който отива и печели огромни състезания, тук аз го правя за България. Аз знам, че нали, аз ще спечеля и аз ще бъда щастлив, но всъщност, цитирам Йовчев, нали, всъщност най-важното нещо, какво ще изпитат всички хора, които гледат в момента, защото ти провокираше на изключително гордо за това, че е успял този човек да... Отбор, когато състоянието на другите влияе на нас, или по-скоро да, всички сме в една динамична система. Да. Как можем ние да влияем пък на другите с нашето състояние? Ами затова говорим за лидери, нали, не говорим за позицията в органиграмата, в организацията менеджер, изпълнителен директор или позицията задължително треньор, ние говорим за лидери. И всъщност, когато един футболен отбор излезе на терена, треньора не влиза на терена, но там влиза една много важна личност. И това е капитана. И се предполага, че капитана е лидера на отбора като личност. Затова казах, предполага се, че той, независимо дали на терен или извън терен, той е човека, към когото ще се обърнат останалите. И всъщност в NLP подхода изобщо определението, глобално казано за лидера в стаята, е за човека, който най-добре може да си управлява състоянието. А най-предизвикателната ситуация, в която ние управляваме нашето състояние, е ситуацията на криза. Тя може да бъде криза на тялото, нали, физическа, болест, може да бъде криза в семейството, може да бъде криза в бизнеса, може да бъде криза в обществото, било то политическа, било то свързана с здравеопазването, както беше с пандемията. Така че всеки един от нас, който успее да управлява своето състояние, той става онзи, който останалите ще последват. И това са основните изисквания при хората, които се занимават с онези професии, които трябва да реагират в ситуация на криза. Това са полицаи, това са пожарникари, пилоти. А когато имаме криза на ума в психологически аспект, един играч, да речем, по какъв начин той може да използва своята физиология, така че да промени своето състояние? Този въпрос, вече е съвсем в моята област. И тук ще кажа моята мотивация и ти благодаря за поканата за този подкаст. Да участвам в него. За мен личността е личност. Човека е човешко същество, независимо дали е в спорта, в офиса, на площада, на плажа. Ние сме хора преди всичко. И работейки с психиката на човек, има едни базисни правила, едни базисни техники, които ние психолозите учим, и това за мен е също толкова отговорна работа, колкото работата на хирурга, защото той влиза в човешкото тяло буквално, ние влизаме в човешката психика и мислене. И тогава, когато се отнесем към този човек, който е в криза на психиката, нека да кажем какво може да е криза на психиката. Може да бъде преуморено тяло, което вече да изчерпало и психическия капацитет и човек да влезе в тотална апатия. За него да е все едно дали ще спечели или няма да спечели. Криза на психиката е тогава, когато човек е изтъкан от много ограничаващи вярвания, които са негативни. Той преди да е влязал на терена си казва, ние няма как да спечелим. Нали? Да. Или дори да спечелим, спонсорите ще харесат някой друг от отбора, или от друг отбор ще изтеглят някой друг, който е фаворит в нашия отбор. Криза на психиката също, между другото, много важно е, когато примерно, ти си играл в локални отбори в България и ако ти си кажеш, аз искам да играя за Барса или искам да играя за Реал Мадрид или Манчестър Юнайтед и всъщност, нали, да бъда тук в Ботев, Пловдив или Враца, така, това е само една стъпка. Не, ти си тук и сега в примерно Ботев, Пловдив или в Лудогорец и това е твоето място. И ако ти не се наслаждаваш на твоето място, нали, аз правя паралела с най-вече чужденци, които идват като изпълнителни директори в България и казвате, това е само една стъпка за тях, за 2 години ще поработят тук и след това ще се изстрелят към някой от по-развитите държави от Европейския съюз. Не, ти си в България и ако ти не милееш за това място и не опознаеш хората и не работиш с тях и не разбереш нашата народопсихология, ти няма как да си успешен. Това не е просто ред в CV-то ти. Нали, това е място, на което ти си сега, хората с които ти си сега и ако искаш да бъдеш лидер, ти трябва да се свържеш с тези хора, да се докажеш пред тях, да изградиш доверие, да споделиш ценности и те да са готови да те последват. Иначе просто оставаш един техничар. В началото на разговора спомена за критерии за успех. Всъщност в предният епизод говорихме за книгата на Тим Голуей "Вътрешната игра на тенис", която е може би първата книга, която дава началото на коучинга. И той в нея всъщност споделя, че ако изходим от презумцията, че
спортиста, ако изходим от презумцията, че спортиста е с вярване, че той заслужава да бъде уважаван само когато печели, то тогава следва, че за да може той да бъде уважаван когато печели, другият трябва да губейки, да губи уважението на хората. И същевременно, той споделя, че нали, това може би не е правилната нагласа ми, че по-скоро идеята, с която трябва да излизаме на терена е, че трябва просто да дадем най-доброто от себе си, на което сме способни. Да. И когато говорим за критерии за успех, често пъти може да имаме вътрешен критерий за успех или външен критерий за успех. Кой е според теб правилният начин, по който да се правилната нагласа, която да изградим? От моя опит в сесии, за мен най-правилната нагласа е критерия за успех да не е победата в матча или да блеснеш най-много на една сцена с презентационните си умения или да затвориш тази сделка. Това е твърде общо понятие. Критерии за успех от гледна точка на бизнес коуча, на психолога може да бъде ти да се качиш на сцената и да презентираш или да излезеш пред една аудитория или да стъпиш на терена, преборил ограничаващо вярване, което си имал в предишния си матч. И ако ти излезеш и аз чуя тези думи, истински казани, истински помислени и живяни в себе си, ти за мен вече си постигна успех по моите критерии. Ако ти излезеш на терена или влезеш в залата за преговори с убеждението, че ти си лидера, а не си жертвата, както обичам да разделям ролите, това вече по моите критерии е абсолютен критерий за успех, независимо, че матча или сделката могат да приключат по различен начин. Защото следващия път ти ще влезеш отново с ролята на лидера, но тогава вече ще сме работили и върху стратегията на провеждане на тези преговори или на игра в матча и ние ще сме надградили това, което създаваме сега. Нека да си дадем сметка, че никое дете, което като се роди и то нали се ражда и вече е проходило, проговорило и пише с двете ръце едновременно. И това е изключителен процес на създаване, на съграждане между бизнес коуч или спортен коуч и играч, атлет или служител. Това е процес на създаване на нещо ново в човека. Оттам нататък критериите на човека, който подготвя в чисто техническата част спортния атлет, може да бъде да направи едно определено превъртане или да застане на хълките и да задържи на ръце точно 2 секунди или 5 секунди в изправно положение без да трепне. Тоест има много малки критерии, които едва когато са събрани и изпълнени всички, ние можем да кажем, и сега ще направя аналогията с здравеопазването, че операцията е преминала добре. Не може да кажем една операция премина добре. Трябва да сме сигурни, това е една от страхотните книги, която е за чеклист, как създава много масовото използване на чеклист като инструмент в различни области и тръгва от медицината, че ти трябва да имаш стерилизираните инструменти, трябва да имаш достатъчно добър екип, трябва да имаш каква си апаратура. Трябва всичките тези неща да са изпълнени, за да започне операцията. След това за протичането имаш друг чеклист, за приключването имаш трети чеклист. Така че няма такова нещо, като ние спечелихме и ти оставаш треньор или ти оставаш в отбора и ние изгубихме и ти си тръгваш и ние те сменяме и утре идва друг. Ами какво по-голямо като шок да идва всеки сезон нов треньор? И същевременно много хора казват, аз идвам само за да победя. Дори тук наскоро изгледах в Netflix на документалната поредица за Майкъл Джордан, The Last Dance. Да. И той там говори, мен единството, което ме интересува е да победя, нали? Това трябва да е нагласата на мислене. Да, аз излизам във всеки един мой проект, за да дам най-доброто от себе си. Ако ти нямаш нагласата, излизайки на терена, че ти излизаш за да победиш, по-добре въобще не излизай. За мен нагласата е, че трябва да победя, трябва да бъда най-добрата в залата, трябва да дам максимума и това има своята цена. След това трябва да се погрижиш и да имаш отговорност за себе си, за психиката и тялото си, да релаксираш, да отпуснеш стреса, да отпуснеш мускулите. Но ако ти нямаш тази нагласа, то тогава се питам каква нагласа имаш в главата си. Добре, ако след мач, да речем, сме загубили и гледаме по-философски на самата загуба това, защото някои казват, има съм, нали... Играли сме добре, ама немали сме, как беше... Нямали сме шанс. Точно така. Знаеме го. Има някои играчи след загуба, които са наистина изключително емоционални, много тежко ги преживяват нещата, докато други пък гледат по-философски на една загуба. Това да гледаш по-философски на една загуба
мисля, имам съм футболисти с отборници, които казват, нали, ти ако не се ядосаш, едно не ти пука. Значи имаме пак едно генерално, така генерализирано, абстрактно мислене върху отделните фази. Имаме определен начин на мислене по време на състезанието и то е да се тренира всеки един елемент по, както се казва, до припадък. Когато един човек тренира, ти си минал през моите курсове, тренираш по време на курсовете, вие трябва да тренирате буквално всеки ден и аз гледам най-финия детайл и отстрани, може би дори понякога път си казвам дали не изглежда като заяждане, защото аз казвам къде е погледът ти в момента, чули тази дума. Ти трябва да овладееш най-финните детайли на онова, което тренираш. Това е фазата на трениране. Там можеш да грешиш, там е добре да грешиш, там е добре да се изправиш пред опоненти, съперници, които са много по-добри от теб. Тоест един спортист за мен трябва да отиде не по телевизията, а на място да гледа най-добрите. Да отидеш и да гледаш, ако ти си тенисист, трябва да отидеш и в момента да си в Париж на Ролан Гарос и да гледаш финали и да гледаш от буквално, дето се казва, първия ред как играе този човек и да вземеш от него. След което има нагласа на мислене в момента, в който стъпваш на терена. Значи това е момента, в който аз влизам в залата. И ако съм в ролята си на мотивационен оратор и в залата имам 600 човека, аз излизам за да ги вдъхнува тези хора. И няма по-добър от мене в този момент. Аз знам, че има много по-добри. Има други, има по-подходящи, окей. Но те са избрали мен. Аз съм избрала тях. В този момент аз съм най-добрия избор. Значи това е нагласта, с която стъпвам на терена. След което, когато приключи матча, може да имаме победа, може да имаме загуба. И в двата случая трябва да имаме някакъв момент, според мен, в който на нашия език на психологията да вентилираме тази емоция. Ако сме спечели, да се радваме заедно, да отпразнуваме успеха. Ако не сме спечелили, да можем заедно да споделим емоцията, която върви за всеки един от нас с тази загуба. И то не е гледай по-философски. Ако човека има нужда да изкара тази емоция, за някой може да бъде с думи, за друг може да бъде с някакво невербално поведение. То има нужда от това нещо. Ние сме виждали на терена как футболиста буквално ляга на земята и плаче. Ние виждаме сълзи от големи мъже след футболен матч. Аз гледах лицевата експресия на Мбапе след финала. На края на финала камерата беше фокусирана върху неговото лице, за да видим какво има там. Защото това беше, може би, човека, който най-много се е борил, най-много е очаквал тази победа и тази купа. Но след това следва една друга фаза и това е фазата на разбор. И там се иска само единствено рационално мислене. Тоест, за да отговоря на въпросите накратко, след загуба или победа е хубаво да има един момент, в който да имаме емоционалния изблик, след което, когато емоцията се изчерпа, ние да минем към рационалното мислене, да направим разбора и да видим кое е това, което ние сме направили изключително добре, за да репликираме този успех, да го мултиплицираме следващия път, да го възпроизведем на български казано, и кои са нещата, с които не сме се справили добре и за които да заложим в тренировка да се случат по-добре следващия път. Тоест ти и аз по този и в този ред на мисли би трябвало в края на този епизод да се поздравим, да кажем, че ни е било приятно, да се усмихнем и след това да го гледаме много внимателно и да си кажем аз какво можех да направя още по-добре. Не сравнение с някой друг, сравнение с самите нас. По отношение на обикновено след мача вече преминаваме към една фаза, която е, нали, на възстановяването. И преди малко споменахме, че във връзката при връзката на ума и тялото по някакъв път може да се получи умора на ума вследствие на прекалено на претрениране. Да. Колко е важна почивката в този случай и как да си почиваме активно? Има една формула, която е възможно най-простата. Ако много си натоварил тялото, остави го да почива и натоварвай ума. Ако много си натоварил ума, остави го да почива и натоварвай тялото. Аз ще го кажа от гледна точка на бизнеса, защото много от казусите, с които работя и се обръщат към мене, може ли да ни помогнете за управление на стреса? Не мога. Аз не искам да управлявате стреса си, защото това означава да го разхождате назад-напред заедно с вас. Аз мога да помогна за това да управлявате състоянието си, да се научите как да избирате между различни състояния съзнателно и как несъзнателно. Това е така наречения нов код в NLP подхода, който ще се радвам да минем някой ден и с теб, където съзнанието е оставено на заден план единствено през тялото и през изживяванията, минават състоянията на високи постижения, в който ние се учим да управляваме състоянието си. И ако в бизнеса днес имаме повече от всякога хора, които
по цял ден казват, че са напрегнати, стресирани, изтощени и така нататък. Ние казваме, че мозъка ни се е напрегнал. Мозъкът не е мускул. Напрягат се мускулите. Ако слушаме внимателно всяка една дума, която изказваме, ще видим колко безумно звучи това понятие. Така че ако ти цял ден си имал някакви психически натоварвания, т.е. мозъкът ти е работил на много бързи обороти, решавал си много казуси и в един момент всичко това е станало изключително бързо и динамично, в края на деня иди да спортуваш, натовари тялото, защото това е начин, по който мозъка може да си почине. А какво правят повечето хора? Сядат пред телевизора и този телевизор продължава да вкарва нова информация в главата ти или отиват да разпуснат с приятели. Чудесно, само че това продължава да вкарва много нова информация в съзнанието ти. И обратното, за спорта, това ще бъде, ако ти цял ден си натоварвал тялото, след което може да го оставиш в някакво състояние на покой, дали ще бъде наистина вкъщи да си починеш, да спиш. Най-добрият вариант наистина е съня, но хората с много сериозно психическо натоварване не успяват толкова лесно да заспят. Тогава можеш да преминеш към една книга, в която ти започваш да ангажираш мисленето си и всъщност по този начин мускулите буквално релаксират от само себе си. Това е естествената им функция. А как един спортист може да развие осъзнато за своите емоции? Понеже малко или много дори по време на игра или пък след игра изпитваме дадени емоции, може би не можем до края да ги осъзнаем, следствие на което не можем да разберем как се чувстваме точно и не можем пък и да управляваме състоянието. Със сигурност въпросът за мен за емоционалната интелигентност седи пред обществото ни като цяло. Не само за спортистите, но също така за всички деца, които растат, за хората в бизнеса и в държавната администрация. Ние сме свикнали да сме много споделени в България. Ние сме по-така емоционален народ, като италианците, като испанците, като гърците. Но всъщност знаем ли как да говорим на езика на емоциите, как с думи да променям твоето състояние и твоите емоции? И съответно знаем ли какви са моите начини, не тези, които пише по книгите, практическите моите начини, за да овладея моите емоции. Или когато имам свръхположителна емоция, да има някой, с който да я споделя, защото колкото е за отрицателната, понякога път е толкова и за положителната. Тъй, че как да се научи един човек да разпознава емоциите си, за мен първичният начин е, когато изпиташ нещо, да си зададеш въпроса, кое е това, което изпитвам. То тъга ли е, щастие ли е? Ако само седнете и изброите, това е упражнение, което правя в почти всеки проект, избройте 50 думи за негативни състояния. Яд, ярост, бяс, нервирам се, ядосвам се, под напрежение съм и така нататък. И 50 думи за положителни състояния. Радост, щастие, страст, развълнуване, еуфория и така нататък, аз ще знам, че има... Български език е много богат език. Ние имаме изключително красив език. И аз ще знам, че имам 100 избора пред себе си, след което мога да взема една дума. Ти можеш ли да ни разкажеш в момента какъв си, когато си в състояние на еуфория? И докато ни го разкажеш, аз ще попитам, ти сигурно си, че това всъщност не е екзалтирано щастие. Мога да ти задам хиляди такива въпроси. Тоест ние, когато сме щастливи, казваме ли си на първо място как се казва това нещо? Не, ти като отидеш в магазина да си купиш череши и казваш, аз искам череши. По същия начин, когато си щастлив, можеш да си кажеш, аз в момента съм безкрайно щастлив. И искам да го кажа на себе си, да го изкреща, че аз съм щастлива. И бидейки щастлива, аз ценя това, което имам. И тук е втория инструмент. Когато имаш нещо, да го цениш докато го имаш и да се опитваш да го... То вече е на някакво ниво, да поддържаш това ниво и дори да го увеличаваш, защото поговорката в България, че ние оценяваме онова, което сме имали едва когато го изгубим, е страшно порочна. Трябва ли да стана нещастна, за да оценя моментите, в които съм била щастлива? Ами мисля, че не. Тоест, когато съм щастлива, да си кажа, защо съм щастлива? Ето, днес съм щастлива да бъда тук. Днес съм щастлива, защото има нещо прекрасно, което ме очаква след нашата среща с теб. Днес съм щастлива, защото ще имам и прекрасна вечер с приятели. Аз знам точно неща. Щастлива съм, защото децата са здрави, защото всички сме добре. Аз знам нещата, поради които съм щастлива и ще се грижа за всяко едно от тях по-отделно, за да може моята грижа за тях утре те да ме направят още по-щастлива. Същото е и с емоциите. Да знаеш кое е това, което те прави
те вкарва, то никой не те вкарва в определено състояние, ти сам избираш да си в определено състояние. И вече третата стъпка, тук ще гледам да съм максимално кратка, мисля, че всички и които гледат този подкаст знаят за кучето на Павлов или така наречената теория за заучените инстинкти. Имаме инстинктите за самосъхранение, които не са абсолютно първични. Имаме и така наречените заучени реакции. Ами ние се научаваме, че в една ситуация, ако ти ми кажеш една определена дума, примерно, аз ще ти кажа, аз съм обидена. Нали? Аз съм се научила, чувайки тази дума, да се обиждам. Ами мога ли да се науча, чувайки тази дума, автоматично да ти задавам въпрос, без да се променя състоянието ми и да те питам, а с какво намерение ми казваш тази дума? Това е нов навик на мислене, нов навик на действие, който всъщност запазва състоянието ми на спокойствие и аз не се поддавам на провокация. Така че отучването от старите навици на мислене, свързани с емоциите и съграждане на нови, не е много лесен процес, ма не е толкова труден. Добре, по същия начин, говорейки за този рефлекс, така да се кажем, както ти даде пример с кучето на Павлов, по какъв начин един спортист може да, както говорим в курса, да се кондиционира, да при определен сигнал да възпроизвежда дадено състояние, както говорим за състоянието на високи постижения. Така както го разказваш и с достатъчно положителна обратна връзка към себе си. Нали, в един момент как се кондиционират, ето говорили сме и с Весела Лечева, за мен тя е прекрасен пример за човек, който може много точно да обясни кои са онези критерии за успех при един спортист и когато ти чуеш изстрела, нали, какво следва? Това е абсолютно заучена реакция, която единия вариант е как може да се кондиционира, като направи едно нещо 10 000 пъти. Ама това е постоянство и това е лишения, това е болка, това е воля. Тогава, когато ти полагаш неимоверни усилия, защото е много лесно да седнеш и да гледаш телевизия, ама в същото време ти искаш да бъдеш брилянтен футболист, ами тренирай абсолютно всеки ден и то по много. Всъщност спортистите, които, това е пак като генерализация, които най-много са успявали, те тренират абсолютно всеки ден от много малки. Значи аз съм започнала да се занимавам с психология. Интересът ми е от 16 годишна, от 18 се занимавам професионално само с психология. Аз не правя нищо друго. Нали? И това за мен е занаят, в който ти се развиваш. Така че правенето на нещо 1000 пъти, 10 000 пъти може да направи майстор. Това, че някой друг, втори начин е да видиш някой, който е твой ролеви модел. Ние като малки сме учили от родителите си, от учителите, и затова е много важно кой учител на детето ти, как да действаме в дадена реакция. И ако мама реагира с драма или с жертва, или татко реагира с вик и с агресия, то това дете ще се научи да прави абсолютно също нещо. То вижда един определен стимул, копира реакцията на треньора или на родителя, зависимо спортист, или човек от бизнеса копира реакция на менеджер и утре възпроизвежда същата реакция. Ние сме видяли това нещо някъде. Ти как се научи да караш колело? Карах колело и гледах и научих. Това е. Кара колело, първо гледа или първо кара колело, но всъщност по този начин ние сме се научили. Аз бях изумена как Леонардо да Винчи му е хрумнала идеята да създаде толкова различни изобретения. Нали, но моето заключение е, че всичко, което той е видел като ръчен труд, от печат на хартия, през уране, през военните съоръжения, които след това създава, той е търсил да го автоматизира. Днес как се случва дигитализацията, всичко, което видим, ние казваме, това не може ли да се дигитализира? Ами да, може, доколко ще ни облегчи, доеди колко си, така и с изкуствения интелект, който ще навлиза все повече. В миналия епизод си говорихме за егото и за егото при един лидер, при един треньор, при един менеджер. Ако се отнесем до играчите или до служителите, къде е мястото на егото при един спортист или при един служител? Често пъти съм чувал да казва, че нали, големите спортисти имат голямо его. Както да речем, говорихме си за ПСЖ по-рано. Да. Имаш Неймар, Мбапе, Меси, хора, които вероятно имат голямо его. Кога трябва всъщност, къде е мястото на егото при един спортист? Когато имаме един отбор, говорим за екипен дух. А екипният дух и индивидуалното его могат ли да съществуват на едно място?
Всъщност, ние имаме различни роли в живота си. И ако един човек има нуждата да има по-високо самочувствие, тази дума, която не харесвам, да парадира, да демонстрира това по-високо самочувствие, да представя това по-голямо его чрез някакви знаци за неговия статус и за неговите постижения, той има ситуации, места, моменти от деня и от живота му, където може да го прави, когато е сред приятели, но на терена и в бизнеса, за мен егото на първо място не ти дава възможност да продължаваш да учиш. Защото ако ти имаш много голямо его и вярваш, че знаеш всичко и че си най-добрия, как ще учиш? Как ще си кажеш, има и още? И аз искам... Аз съм убедена, че от днешния ден аз ще науча нещо от теб. Защото такова е моето съзнание, това е моят начин на мислене. Аз виждам всеки един човек и казвам, той със сигурност има нещо, което аз нямам и аз трябва да го намеря и трябва да го копирам и да го взема и да видя дали ще ми свърши работа. Ако да, използвам го. Ако не, търся някой друг инструмент, с който да продължа напред. Егото е абсолютна спирачка за междуличностните взаимоотношения. Защото ако аз съм човек с много високо его, то винаги ще има някой, който е много по-голямо его от мене и аз ще имам страх или неудобство пред човек с по-голямо его и винаги ще има някой, който е много по-ниско от мене и аз ще го гледам пренебрежително. Егото е спирачка за това да бъда част от екип, защото аз ще искам винаги да блесна и ние сме виждали достатъчно и футболни играчи, които много държат те да вкарат гола. А много често би трябвало звездата на отбора да бъде онзи, който има най-много подавания, на база на които има най-много реализирани голове. Има ли случаи, в които егото ти помага, в смисъл, в които е хубаво да проявяваш това его? В момента, в който стъпвам на сцената и стъпвам на терена и ако това го наричаме его, моята убеденост, че аз съм най-добрата в тази ситуация и че аз ще съм победител, ако това е его, да. Защото пък хората, които имат комплекс за малоценност и ги наричаме хора с прекалено ниско его, те пък винаги ще се поставят в позицията на жертвата, в подчинената позиция, в хората с страх от авторитети. Това също не е добър вариант. Как изграждаме едно балансирано самочувствие на служителя, на спортиста в отбора и на детето в къщи? Е отговор, който мисля, че няма... Е въпрос, който мисля, че няма отговор в книгите. То е въпрос на усет и на баланс, но със сигурност най-трудно е при децата как да поощря едно дете да бъде достатъчно самоуверено и как да му дам сигнал, че тази самоувереност пък в момента в друга ситуация може би му пречи и то се надценява. Ние сме чували малки деца, които научават 3 думи на английски, казват, аз мога да говоря английски. Не, ти не можеш да говориш английски, е хубаво да ти го кажа тук и сега веднага, не да го разбереш от жестоката действителност. В края на разговора ни искаме и за нещо последно да си поговорим. Ти работиш много с едни от най-известните и успели спортисти в България, Владимир Николов и Йордан Йовчев, например. Само искам да подчертая, че с тях работим във варианта, в който правим общи мотивационни събития и ги каня да бъдат гости на мотивационни събития, които ние организираме от нашата компания за различни клиенти, във варианта, в който те са много силни авторитети и съобщенията, които излизат от тях, стигат много хубав начин, на осмислен начин до аудиторията. Далеч сме от варианта, в който аз не съм техен спортен коуч или нещо. В случай ние сме партньори. Това, което ми е любопитно е в разговорите си с тях, в работата ти с тях. Какво си забелязва по отношение на начина им на мислене, на вярванията им, на ценностите им, което според теб им е позволило да имат тези успехи, които имат? Може би с по една дума ще опиша за тях двамата в случая, защото ти каза тяхните имена, има и други спортисти. Това са двама човека, на които аз безкрайно много се възхищавам и съм благодарна, че мога да работя да можем да работим заедно с тях като екип. И само мога да вярвам и да се надявам, че аз допринасям също за тяхното представяне пред аудитория. За Данчо Йовчев, за мен това е посланника на човек, посланника на, да кажем, на тезата, че трябва да положиш неимоверни усилия, за да спечелиш. Това е човек, който може да говори по най-красив начин за болките, които изпитва един спортист и с които той трябва да се свикне,
да ги заобича и да отиде на състезание с тежки травми. Нали, това е човек, който е минал през 6 олимпиади, през много европейски и световни първенства и е човека, който казва, ти трябва да си готов всеки ден, че пред теб ще излезе най-силната конкуренция, за която ти дори не си и мислил. Нали, това е човека, който разказва как ти на всяка следваща олимпиада виждаш нов китаец, който идва, защото те са толкова много и толкова тренирани. Човека, който няма да си спести усилие. Владо Николов за мен е човек, който е абсолютно убеден, че когато започне да прави нещо, той ще е най-добрия. Това, за което говорихме преди малко. Това е човека с абсолютното самосъзнание за победител и който е непримирим към това, че изобщо в главата ми може да има мисъл, че някой друг в тази зала заслужава повече от мен да бъде на място на мотивационния лектор. Но не трябва да го бъркаме нито с високо его, нито с самозабравено самочувствие. Това е човек, който прекрасно знае възможностите си и всеки ден полага нови и нови усилия, защото те двамата за мен са брилянтен пример за хора, които се развиват в област, която не е привична за спортистите и това е публичното говорене. Мисля, че това е един отличен край на завършик на нашия разговор. Маги, много ти благодаря за гостуването. И вярвам, че всички неща, които споделихме днес, ще са много полезни на хората, които ни гледат и ни слушат. И да. И аз много ти благодаря, Ники, за много смислените въпроси, за това, че правиш промяна в България и много, много, много се надявам, много вярвам, че това, което ти правиш, ще вдъхнови още много хора да продължат напред. Скоро на мастера. Ако този епизод ви е харесал, ще се радвам да го споделите с приятел. В края на епизода искам също така да благодаря и на моят добър приятел Георги Ненов, който благодарение на когото всъщност имахме възможност да запишем този епизод в това студио. Георги е водещ на подкаста Свръхчовекът с Георги Ненов, който е един от най-слушаните подкасти в България. И ако все още не сте слушали някои от неговите епизоди, ще оставя долу линк в описанието, за да го чуете. От нас беше това за този епизод и ще се видим в следващия такъв.